Погледнете навън. Зимата си отива и цялата природа се изпълва с аромати, енергия и светлина. Излезте от прашния офис, от шумния магазин, от луминесцентните коридори на учреждението. Забравете за проблемите, конфликтите и умората. Оставете за кратко на страна работата и ангажиментите. Потопете се в света на спокойствието и удоволствието. Махнете вуала на бръчките, сивия тен и сенките под очите, които скриват вашата красота. Подарете си свежо и младежко излъчване. Позволете си да се нахраните спокойно в приятна обстановка. Откажете се за един ден от припряното ядене на крак, от солетите и сандвичите. Заменете ежедневната напрегната работа с спорт, забързаният трафик с релаксиращи занимания. Насладете се на удоволствието от спокойно изпитото кафе, придружено с вестник или списание, а не с купища документи и имейли. Дайте шанс на спокойното общуване с близките си хора. Върнете хармонията в живота си и тя ще се настани в душата, тялото и цялата ви жизнена